няма да смее да доведе Калина. Карл обаче херпес зостър нещо можело да има и ето спряте де. Познавате ли се? Кажи му, че не е това колата, че е за теб, да не си мисли, че е твоя. Колко е слаб, не? Колко е слаб. Стига! Чакай! Екстра! Реших да ги изпреваря. Здравей! Така ли? Реших да ги изпреваря другите малко, защото сигурно ще ме понастигнат, ама ще чуем. Трябва 8. Защо не си наскоча? Виж кой е времето. Какво му е? Баш си е за такова. Баш му е за квест. Еми... До година. Потренирам малко да сигурно първото място. Айде, трябваше да изиграеш малко. Не знам, но аз ще до последното чуя. До Гърция ще отида. Малко тест на колата. Тест на колата. Пише за Не е нея моя. трябва. Не е наша, да пише за нея. Тествам я. Тест правите? Да. И пише после за нея. Карай след нея. Нали? Айде, приятен ден! Чао! Чао! Добре, айде, аз съм от 10 часа. От 10.